доколкото знам, вие сте имали интересна кариера. Откъде тръгнаха нещата и как се развиха за вас? Говорим 90-та година, Фина 5 или моята лична? Вашата лична. Защото тя определя, според мен, и тази на Фина 5. Интересно е, ако ме питате на... Като ученик, ми... първата ми работа, на която съм работил, за да си събера парички за лятото, беше на един строеж. И от тогава миризмата на Варна Хорусан така ми действа особено. Тогава. Първата ми професия, колкото да ви звучи интересно, аз бях преподавател по музика. След това се запознах с бъдеща ми съпруга и нещата започнаха да придобиват сериозен вид. Това, което бях учил в гимназията с стругарството, отидох стругар. 2 години и половина земя бях стругар. След това отидох общ работник в строителството, ДК2 земляне. След това станах специалист като работник, след това завърших, станах ръководител, началник цех. И така нататък, 75-та заминахме на работа на Горбет в Съветския съюз. 2 години достойно си изкарахме договора. Много ни канеха да останем, защото бяха ни оценили много качества, които имахме и аз и тя, съпругата ми. И се върнахме и после вече, какво да ви кажа, и шофьор съм работил. И Зил съм, Карл съм услал, и Мерцедес дипломатически. Това са неща от живота, които се научават. Човек трябва да се вмъщи. Трябва да ги слава. За мен той винаги бил пример за това какво трябва да прави човек, когато има мечти. Който се бори за мечтите си, който не ги забравя. Невероятни качества и като човек, и като професионалист. Видях в лицето на господин Филчев, човек с изградена ценностна система, човек деликатен, човек възпитан, човек, който държи на думата си. Добре е да се работи с такъв човек. Той е един безкрайно честен човек, безкрайно толерантен човек, на когото може да си има доверие винаги, навсякъде и по всяко време. Хората това го усещат. Изключително интелигентен, толерантен и почтен човек. Работодател, който може да ти каже, че аз съм ти най-напред приятел и след това работодател, то е уникален. Господин Филчев, кой беше най-тежкият момент в вашата кариера? 18 март 99. Бяхме на среща делова с съпругата ми. Беше важно, както всяка една среща, това е бизнес. По време на обяда ми се обажда Валя. И каза, господин Филчев, майка ви търси. Приготвила е обяд, кани ви. Викам, Валя, кажи, че в момента имам много важна среща. Не мога да отида. Да почина. През нощта. А в бизнеса? А кой е най-големия комплимент, който сте чували от клиента? Тук има един блок на Мишава. Втория блок, който направих. Правим приемателната комисия. Един от собствениците, Зафир Никол. Думата на собствениците, той като така представител на собственика стана и каза, преди да почна да говоря за, по същество за работа, искам да изкажа благодарност на господин Филчев, на Фина 5, за хубавата работа, за отношението. И председател на комисията го гледа, това за първи път не се случва. Собствено да стане и да почне да хвали изпълнителя. Да работи въпреки тежките времена, смело продължаваме напред и вярваме, че може да се справим, надяваме се. Вече 4 по 5. Да, 4. А какво си пожелавате сега? И какво си пожелавам? Отново да бъде проспериращи, както е била. Голяма е кризата и да бъде напред. И нямаме мега амбиции. Нашата фирма е известна, но не е голяма. Хората не знаят. И уважаваме. Това е най-хубавото нещо, което може да спечели
човек през живота с уважението на хората.